Какво се случва, бе, гай, стай, бе? Ви видяхте ли, че някакъв Сайлас просто мина? Вижте Сайласа сега. Вижте, той просто се минава. И сега излиза мал Захар. Какво е това, бе? О, лошо мина. Бе, това е, аз бих казал голд, обаче това е силвър. Как така, бе, човек? Йо, гайз, добре дошли в новото видео, в което ще гесваме ранка на съответните реплей, които са пратили тук в сайта. Има такъв сайт, казва се guesstherank.org/League of Legends, така че аре да ви им познавайте редом с мен. И понеже един път вече бяхме записали такова видео и имаше доста добри отзиви, пък и доста беше гледано, затова правим втора част, така че enjoy the video. Айде, почваме. Добре, стакнал си е Q-то. Лесно Q, ултимат. Мисля си Q-то, by the way. Йонето ги прави 2 в 1, защото е under level. Флаш. О, тук му върза доста с това. Добре, да оцели двамата. Така. Ми... Какво казваме, guys? По-скоро... Голд. Да я знам. Голд някакси. Бронз е било, акшене. И аз казах голд, ама не. Еми, втори опит, гайс. Но добре. I'm in Tokyo. Леле. Остава. Тя критва, какво е бил на мата или ли? Квадрупле. Това на какъв език е? Чакайте да видим пак. Айде, втори път гледаме. Че да разгледаме нещо по-фарпантно има ли? Примерно, Райс на топа с Electrocut. Това говори за по-ниски дивизии. Като цяло хил на Лушан, екзост на Моргана, някакви по-ниски дивизии трябва с това. Добре, оцелва си стъна. Тя доста ахет, то се вижда. Има пайк също нея, което не трябва да го бъдем като опонент. Просто се взима фри кила. Видяхте 176 голд дават. Не знам, честно казано, това топич е ги е изкъртил и най-вероятно не е от елото, в което искат да кажем. Тоест, аз казвам, че това е силвър, обаче топич не е силвър, той е прямо плат, да кажем. Стига бе, брат, пак ли бронз? Добре, не е бронз. Добре, следващия клип. Пак загубихме. Какво виждаме тук? Ви с Hell of Blades. Имаме Тристана с Hell of Blades, което може да цък така, да. Екзост на Сорака. Това говори, че е по-ниски дивизии. Екзост на Саппорт в по-ниските дивизии взимат. В по-високите не взимат екзост. То не е яко. Ако ще има екзост, ще е в ADC-то. Това са първите... Окей. Нищо особено. Нищо особено. Изкушавам се да цъкна пак един бронз. Гайз. Айде. В два бронза, ние ги мислихме за силвър и голдове, сега ще. Та нищо не прави, да, така е. Добре, айде втори опит. Рестартваме играта. Три клипа са реално. Оп. Пак го бъгнах. Бе. Така, какво имаме тук? Вен как фарми. Чай сега пак да видим. Така, фидъл. Гледаме им руните, дали се знаят руните. Добре изглежда. Файн е. Тим комповете. Риван мид. Това е много странно, ама някакви ОТП-та го цъкат. Това може би ще е по-висок ранг. Тук сега ще е едно в едно. Вен срещу Риван. Дай ви.
14-та минута, 14-ти левел също 16-ти. Много е труден тоя матчъп за... Оля, тя какво QSS на? Тук цяло това е много трудно за Иванката, когато се появи всичките магии за Gap Close. Ей, тук не го ли стигне с Q-то си назад? И какво QSS на? Много basic play, много basic play, това трябва да е gold, максимум gold. Gold или silver трябва да е. Плат. Oh, go next. Рип, не мога да оцелим едно. Чакай пак на ново. Вен на дясно копче. Така не е свършил обаче. Окей. Окей. Guys, тук имам чувство, че ще е някакво... само да си мислим, че е някакво супер високо. Това е максимум плат според мен. Ама максимум плат. Аре, що е максимума? Силвър! Не. Аз се отказвам тази игра, guys. No way. Аз не мога цел едно. Чакайте, че пак бъгнах май. Да, окей. Okay. Така, next. Аре, дай да отцела едно бе, човек. Вече горе-долу схващам идеята на играта. Така, тук убива Долафа. О? То байник? Как седя толкова малко? Защо флашна? Чакай. А той сега ще ги търне. Показваме. Не знам това за мен и виж какво пише Master и Clean Play. Добре, това не мога да е повече от бронз, guys. Стига бе, човек. Не мога. Вкарвайте Wood Division, please. Вкарвайте Wood Division, please. Fast. Iron не е достатъчно. Пустена бе, масца към... Виж какво пише го бе, League of Legends 100 ми излиза Rocket. Кратка пауза да ви напомням, че ако ви кефи това, което правим и искате да продължаваме да го правим, просто цъкнете този subscribe бутон, лайкнете това видео и ни дайте идея в коментарите какво ви се гледа приятно доглеждане на видеото. Е, сега това ще го познава, гледайте. Аз знаете, че са към Rocket. Е, сега ще го познавам, а на лигата не мога го познава никога. Аре, един бонус. Охо. Вече... Охо. Уихе. Леко, дръж вулана. Еле, колко е размазан. Хе, чакай бе. И какво трябваш да ви да бъде мин? Каква е тази галена такова, guys? Така... това е... плат. Forget about it. Връщаме се на лига, guys. Какво става? Тук чакай, аз скипнах нещо. Не, тате. Чакай да не бутнеш. Така... А калата прави ли ги тука? Пентакил! Гайз, какво слагаме тука? Плат! Добре, защо винаги съм супер близко бе, човек? Супер близко съм всеки път. Казвам gold, то е silver. Казвам плат, то е diamond. Казвам бронз, то е silver. Казвам silver, то е бронз. Антракс, добре, да, е сега ще го отцела, guys. Е сега. Тръст. Значи трябва да калибрираме познаването ни.
Така, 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 са, така как му се набиеш някакво. Това ли беше? Това е outplay. Добре, мислим логически. Това не е кой знае какъв плей. Тоест, ти ако си по-висока дивизия, няма да се хвалиш тоя плей да си го пращаш на Guess My Rank. Това е Silver. Няма как, човек. Няма как да съм винаги толкова близко, бе, човек. Абе, последно вече правя. Последно и закриваме. Цела ги и трите сега, гледайте. Гледайте само колко съм добър. Сега ще ги оцела и трите. Последно, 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 последно. Лашера. Без никакви намазаха, без никакви кулдауни. Катата. Така. Не, не ми кажа, че свършва клипа така. Моля, той свърши. Ма ти виж смазата, тук просто цъкна флашера. Ле-ле-ле. Оле, майко. Какво се случва, бе, гайс, тази, бе? Ти видяхте ли, че някакъв Сайлас просто мина? Вижте Сайласа сега. Вижте, той просто се минава. И сега излиза Малзахар. Къде отива? А, той отива... Ама те правят барона! А, те правят барона! Те през това време правят барона. Неговите. Кво е това, бе? Лошо мина. Добре, това е... какво е? Че стъкна нещо. Бе, това е, аз бих казал Gold, обаче това е Silver. Как така е, човек? Добре, значи, добре, нацелил го. Горе-долу казах, аз ще бих казал Gold, обаче то ще е едно надолу или едно нагоре, нацелих. Значи, на мислене, просто не нацелих, че трябваше да е едно нагоре. Добре, добре, добре. Е, сега го правим. Е, сега го правим, гайс. Следващите две са мои. Виего Марадона, тук ще взима тежко ресети. Леле, леле, каква битка. Пайка си мисля ръто на лосата. Добре, тук бих казал Gold, обаче то ще е Silver. Гледате ли? Гледате ли? Iron! Go, next, go, next. Мозъка ми експлодира току-що. Не, не мога да се наповече на това. Не може, човек. Така, флаш. Дърпай, добре. Оп. Е, чакай, какво прави, лад? Добре. Ето ясно какво прави, лад. Той са отива в лейва. А, така, ти в лейва и се хилвай. Yes, да. Погледаме, бе. Е, добре, гайс. Окей. Гледаме сега. Това няма как да е над... Дори в Silver може да има. Ниско Silver може да е това. Но не може да е под Silver. Над Silver, иска да кажа. Иска да кажа над Silver не може да е. Тука ей тия трите гледаме. Ей тия трите. Цак, цак, цак. Едно от тия трите. Значи понеже аз бих казал, че тука ще е някакво Silver. Обаче кай е старен дауна. Ще кажа едно надолу. Бронз. Хвана го, гайс, хвана го, но това ще бъде края на клипа. Благодаря, че гледахте, оцелих едно, let's go. Обаче горе-долу хванах вече логиката. Така че следващия път в част 3, очаквайте, ще бъде insane, защото ще ги оцелвам всички. Thanks for watching, guys, ако ви е скефил такъв тип клипчета, let me know in the comment section below. Айде! Правим едно бързо клипче. Guess my ELO, защото другата седмица ме няма. Съм на море, се той онуй.